Равносметка. Та ние не искам да драматизираме чак толкова много нещата. Ние сме втори, но за мен морално ние сме първи. И реално, според мен, ние сме спечелили изборите, тъй като се видя за каква игра става въпрос. Много мръсна игра. Аз лично тук в района мога да напиша дори книга за това, което преживях оня ден. Купен вод, манипулация при броенето на бюлетините. Имахме преброявания в Благоевград, в Ригва за някои секции, след което се установи, че преференциите, примерно за един от кандидатите, са с 15 отгоре. И се вижда и после даже ми изпратиха и снимки да видя, така че да видя за какво става въпрос. Така че играта е много мръсна, намираме се в условия, в които ако условията са легитимни, както се казва, ако са правилни, ако играем по правилата, мисля, че ние ще спечелим с много по-убедителна победа, но за мен е моралната победа и за това, че сме спечелили сърцата на толкова много хора, за нас, лично за мен, това е победата. Има така една приказка и един цитат на Марк Твен: политиците са като пелените. Трябва да се сменяват често. Отново се върнаха старите играчи с старите номера, по стария начин и спечелиха изборите. Искам да се върна на това, което казахте за фалшифициране на вота, поне това е по ваше твърдение или това, което вие сте видял. Скоро и служебният министър на вътрешните работи Демерджиев направи изказване, че връщането на хартиената бюлетина, т.е. гласуването с хартия, ще бъде предпоставка за повече злоупотреби по време на изборите. Оправдали се това негово предвиждане? Да, много, много, много злоупотреби, много, страшно много злоупотреби. Имаме в момента две секции, които имаме брутално разминаване в хартиената и в машинния списък от, да кажем, машината има 15 гласа, в хартията има 5, а в протокола има 0. И в това са в няколко секции тук имаме и сега обработваме жалбите, тъй като трябва да се разгледа как така ще имаме от машини от хартия гласове, пък нямаме в протокола. Така, да. Какво предстои за продължаваме промяната след изборите? Окончателно след обработени 100% изборни протоколи, вие сте на второ място. Разбираемо, че първият мандат на президента Румен Радев ще отиде в ръцете на ГЕРБ СДС. Ще подкрепите ли тяхно правителство? Това е вече, тъй като ние си мислихме, че ще спечелим изборите. Имахме едни планове, сега плановете са съвсем различни и това вече е друг вид тема и друг вид решения, които управлението и лидерите в партията трябва да вземат. Все още нямам представа как ще станат и как ще наредят нещата, но до една-две седмици ще се знае по какъв начин ще процедираме. Предстои да се свика парламента, което най-вероятно по изказване на президента ще стане след великденските празници. Първо знаем, че по закон трябва да се избере неговият председател. След това вече да се сформират комисиите и да заработи парламента, защото основната задача на парламента ще бъде приемането на бюджета. Вие като политическа сила ще работите ли в тази насока бюджета да се приеме за 2023 година, защото знаем, че в момента държавата работи с този за миналата година? Да, разбира се, бюджета трябваше да се приеме и на миналия парламент. Последните дни президента и тогавашното вече служебно правителство отказа да внесе, и след което малко бързо забравиха, че бяха забравили. Февруари месец сега се оплакаха, че трябва актуализация на бюджета. Ама то минаха 5 месеца, преди това им предложихме актуализация на бюджета, сега минаха и даже заплашиха държавата, че ще фалира, защото не е актуализиран бюджет. И се чуда някои хора колко бързо забравят кое как е било. Ние им предложихме, настоявахме, че трябва да се актуализира бюджет, не се актуализира и после, след 5 месеца, трябва да се актуализира бюджет. Тази мръсна игра, която в момента се играе, трябва хората да прозрят и да видят за какво става въпрос.